И здравейте хора, аз съм Васко и този клип го правим за 4-ти път. И това е Мега Монстър. Аз съм Иван Беги Гейминг. Напряко Иван. Мега Монстър. Аз съм Мега Монстър. Той е Дени. Този е Мега Монстър, този е Иван Беги Гейминг, а той е... Гост 1-2-3-1. И зад камерата е Даша, която ще снима целият клип. И... да, айде. И... Той не диша, какво ще го търся? Той как ме става тук, как ме става тук? Стоп, пауза. Снима ли? Да. Просто сложихме на пауза, извинявайте. Ние тук в училище имаме лед. По-скоро имахме. Това цялото беше лед. Да. Е така. Единия е там, значи другия е там. Сега ще ви го. Какво правиш? Увеличавам. Не, дей, не може да се увелича. Що? Всъщност може. Мозе. Ще го увелича аз. Давай. Мога 6 минути. Чакай, не. Ето виждате. Айде, влизай. Ще го увелича. Не увеличи го към мен. Оня. Не! Оня! Който ще го хапна. Увеличи го. Чакай! А така. Чакай. Ей така. Нормално ли? Не е нормално. Още малко. Още повече. Не, чакай. Повече го увеличи. Да, вярно. Да, вярно е така. Чакай, ще го сложим на 10, за да сме по-сигурно. Казах на 10. Ей така остави. На 20. Ай така. Мерси. Ай сега. Пускаме. Ето го. Играем петък 13. Човек. Ей, там е в червеното якие. Да бе. Ето го там, а ето го него. Ей такова разстояние, сега ще ви покажа. Раз. Мега Монстър умря и си тръгва. Ето. Нов клип! Защото вие Дени, няма нов клип. Айде, давайте, продължавайте. Останаха само 1 минута и 17 секунди. Дори повече. Съвсем малко повече. Вижте, имаме тук една такава локва, отвратителна е.
Айде. Това се нарича изнудване. Топията го наиста. Защото това цялото е пълно скал. Моля те! Кога е ласка? Сега гледам тук. Между другото, не знаеш, че съм голям изнудвач. Ми то се вижда по клипа. О, пак ли затичахте? Не може вече. Той умря. Вани. Убихме, той уби и него и Джейсън Уин. свършваме сега. Това е Джейсън Уин про. Покажи мен. Хората, знаете, че клипа е продължит заради майка ми и баща ми. Заради майка ми и баща ми, нали? Те не трябва да участват. Всеки може да участва. Айде, спирай. Чакай. Чакай да се настроя това. Аз сега Чакай, не съм го спирам. Аз сега съм